Здравейте! Намираме се в село Плачковци. Датата е 22 април, пролетта вече е тук. Отиваме към село Бомалча, за да го изследваме. Днес се намираме в Стара планина, в село Бомалча. Мистериозното село, от което хората 1964 изчезват. Много трудно намерихме селото. Къде ли се катерихме? Гледах Слави Даклашър, Слави Панайотов, и оттам ми хрумна идеята и аз да дойда тук, в селото. Едната къща, доколкото знам, била на Малчо. Той е първия се заселил в селото. Това е първата къща. Тя е срутена горе-долу. Все още е запазена. Ще влизаме ли вкъщи или не? Хора, чухте ли направо? Помислех, че наистина нещо има вътре. Що пък да няма, не се знае. Определено обстановката е... Намираме се в село Бомалча. Селото, от което всички жители се изпаряват през 60-те години. Оставят всичко и изчезват. Една от историите е, че извънземни отвличат всички жители. Сгушено в Балкана, уникалното място пустее. Къщите се рушат, а само календарите от 1964 година напомнят за живота в селото. Времето наистина е спряло, само атмосферните условия са повлияли на мястото. Тишина, катерички, косовете, които скачат по пожълтелите места. Тази къща определено е доста срутена, но пак основата е добре. Отправяме се към четвъртата къща. Тя е ето там. И после ще си ходим.
Те откъде са влязли? Много ми е интересно. Защото те като влизат има нещо отстрани, може би оттам ще е било. Тази къща майче е горяла, защото отвън е много черна. Тръгвам се от Бомалча. Малко тъжна. Защото преди тук живота е кипял, а сега е пусто и няма никой. Звуците, които се чуват от къщата, ме кара да се замисля. Ние се тръгваме от село Бомалча.